И здравейте всички, аз съм Лекрена и това ще бъде епизод номер 2 на нашата кариера в Евротрък Симулатор 2. Време е да започваме и да се върнем към работата, която минали път не успяхме да довършим. И ето ни и нас. Нека да започваме. Тръгваме. Искам да видя едно нещо. Как се гледаше? Не. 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 Но как се гледаше за Бога парк режима? Защото мисля, че това е един... Ох, майко мила. Добре, спирам. Това е модел Actros. Модел, който толкова много ми харесва. На Мерцедес. Бенц. Да, очевидно няма да завърша без повреди. Да, и мисля, като довършим доставката, направо да спирам клипа, защото като... Не знам. Не знам дали да го спирам, ако стане твърде дълъг, ще го спра. Де не може да си пусна музика обаче. Да, играта не е като цяло интересна, ще направя вторият епизод. После мисля да си стегля някои готини игри за снимане. Като разбира се, ще се надявам... Какво да се надявам? Да кача клип по-скоро на тях. Леко. Добре. Общо взето играта като цяло върви много по-бързо до някъде от очакваното. Върви с 7 до някога и 9 FPS, което е доста. Ще трябва да намеря скоро. Скоро ще трябва да намеря по-интересна игра за снимане. Един момент. Така просто пусна малко по-силни звукови ефекти. Да, не ми е... Като цяло не ми е много удобно. Е така. Но ще се пробвам. Не знам, аз харесвам много като цяло Mercedes-Benz серията камиони Actros. Надявам се това да е от новия модел Actros, който излезе, не помня кога, обновения модел. Защото е много готин. Гледал съм по National Geographic за него. Ох, този тъп лак. Проклет. Да, като цяло смятам клипа да не бъде от тези 20-25 минутните дълги клипове, които са тотална скука. И в този епизод, тъй като не ми се занимава чак толкова много, направо ще смятам просто да довърша тази доставка. За да може като цяло, не знам дали това да е последния епизод на тази поредичка, или по-точно да е последният епизод за много време на тази поредица, тъй като ще качвам възможно най-рядко и главно, когато правя стримове. Което няма да стане, ще почна да правя стримове, когато набера над 1000 абоната. От сега ще го кажа. Тъпотия. Ядосах се. Да, то
За сега са към 5 минути и нещо. О, какво стана? Фак? Какво стана, бе? Ужас. Майко! Не! Спри! Спри! О, спря. Ох! Чак го изгасих. Има и такава опция, просто да го изгаса. Това ще е един 5 минутен, 6 минутен клип. Ще опитам да го паркирам и да гаса клипа. Просто ще го довърша. Ще от кратките. Доста кратките, да не кажа. Какво ти стана, бе? Спирачко. Нека да... Майко, да, наистина спрях доста бързо. Дай. Апс. Хора, скоро ще свърша клипа, ще завърша или иначе доставката сега. Не смятам да паркирам, ако трябва да съм напълно честен. Киев е открит. Само езък, че аз казах Киев. Майко мила. Съжалявам, просто ми се привидя В. Не е Л. Вижте сега. Тан, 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 тан. Колко бързо спиране. Тръгваме. Хотел. Опа. Добре, сега откъде се влиза? Добре. Да не стане лошо. Правя опит. Актрос. Кофти. Кофти. Много кофти. Да ви кажа, никаква идея как да го паркирам. То изглежда някакво хиперлесно. Ама... Аз няма да се разправям, казвам ви. Добре, не е зле. 3151. Какво за първи опит? Опа! Супер, вече сме новак. Така, какво? Да, апгрейдна. Да, какво това?
Бих казал доставка на време. Приложи. И хората, смятам да е всичко за този клип. Ако ви е харесал, дайте бутона за лайк. Ако искате нещо да кажете или да предложите, натиснете, точно коментирайте. И споделите с приятели, абонирайте се за още и ще се видим следващия път. Чао!